И здравейте, добре дошли в новото видео на Майнкрафт. Днес мисля да ви покажа малко постройки, които бяхме направили извън кадър, тъй като не се занимавах да снимам през това цялото време, което съм застроял. Та тук бях направил преди празниците, т.е. нова година, Коледа и тем подобни. Бях направил тя, бях видял в TikTok, пробвах ги направя, станаха горе-долу. Нека започнем тази мини къщичка, която е свободна и никой не живее в нея. Направих я просто така колко да има. Това е другата къща, която... Ще ме извиняте. Та... Това е нещо тук, бях направил просто те за символиката. Тук беше джунгла, както виждате от дърветата, беше голяма джунгла. Ние разкарахме с доста мъки. Добре. Тук е другата част на моята къща, която после ще ви покажа. Така, тук има още една къщичка, която съм строял май аз. Да. Моята къща, която не е застроена още като цяло, няма нищо в нея. Тук имаме зеленчуци, зеленчуци, незерайт, там простите за пратвошенки, картофи, такива моркови. Само не разбрах, трябва да увелича още малко. Това е другата къща, която бях направил. Тематиката е моя. Идеята също е моя, даже не съм я довършил. Тя също е за застрояване. Има доста неща, които трябва да застроя. Да ги довършат. Тук имаме мина, която вече е рудната цялата. Изфърмена. Имаме крави, имаме прасета, овце, кокошки и други крави. Един козел, камила, две камили, едно муле, магари, овце, предимно и тук, което е много шумно, което най-много ме дразни. Имаме някакви работи, които не сме се задържали толкова време. Тук моста, който аз съм строял. Така, нека започнем. Тук бяхме в началото още. Конете, които намерихме в джунглата, която вече няма. Трите коне, които намерихме някъде от там или от там беше, ще ви изложа. Шугаркейн дърво, къщата на една двойка, която я направиха семейството Флитстоун и там долу. Добре, тук е една къща, тази къща е на един мой приятел, с него цъкаме доста различни игрички от дъжд на вятър, когато се да джойни в Дискорда. Тая къща е на едно момче, което се запознахме в TikTok от мой стрим. И тая къща беше горе в едно такова дърво. Уви, махнахме дървото, направих две различни къщи, той я застрои напред тази. По него си такова. Тук има Netherite, който... Портал е. Ще ме извиняте. Като така къщата, която е свободна, тук е моето малко бежище, което не е да едно майка ти да жива и здрава. Първият ми честрум. Тук има пържоля. И аз се ги снимам. Така, тук ми е големия честрум вече, който половината неща е да оформен. Това е много часове играене. Да райд глупости. Там надолу имам виледжери. В виледжера не ми смятам да ви покажам, защото още там нещо не е готово. Може би с някой следващ епизод. Български език ми се губи вече, защото ми се спи адски много. Да се туря само бронята. Да, секунда. Трябва да ви покажа и горната част, която е... Не ето тук. Тук беше съвсем различно, по принцип беше пещера, аз го направих на това. Прекрасна къща, която е в голям формат и то е 4 или 5 хиксела. Телевизор и място където да седнеш. Тук мисля да направя на кухня. Това да изчезне, да го преместя да някъде или там или тук, ще видим. Тук е нашата спалня с момичето, с което съм. Приятелката ми, т.е. Моята част, табелка между другото, тя е написа в началото, още като преди да тръгнем. Или точно в началото, когато тръгнахме, не съм точно сигурен.
аз би го направил. Та тематика на самата спалня е малко от нейна част, малко от моя, което все още не е довършено, недър портал имаме. И втори етаж, на който тук малко няма, липсва един под, който не знам къде избяга. Тук е нещо, което не е застроено и тук е стаята за гости, която е вау. Мога да направя от тази стая, може би 3-4 стаи, които да се живее вътре в тях. Ама, малко да. Така, нека преминем към следващото място, което е големия двор. Така го наричам, поне аз. Голямата поляна, която направихме нещо. Тук бях направил нещо подобно като за ферма, обаче още не съм го довършил. Тук мислех да бъде нещо подобно на барбекю, с някакви маси, столове и т.н. подобни. Тук са пандите на приятелката ми, която много ги гледа. Има врънкаш тук скоро да пусна сървъра, който цъкаме. Това е SMP. Сървърче, което сме се развивали доста. Имам и мет, който трябва да после да го берем. Тук съм по време на клипа. Имам тук някакви фермички съм излагал като за украса. Това и сърцето го направих в началото, после това тя го направи от само себе си. Това изяви инициативата да го направи това, да ми върши жеста. Това е в началото, буквално това сърце е първото, което бях направил за нея. Не знам защо в Minecraft така прецених просто. Къщата по мой дизайн, който не съм довършил още. Имам кораб, който е много грозноват. Билдинга съм много зле. Това може, че пак е по мой дизайн. Кораба го сторях, може би за около час-два. И не е да застроен още като цяло. Тук ще бъдат леглата на моряците. Сякаш ми се искаш и този кораб да го променя малко или много, тъй като пътното нема кефи толкова много и е много голем. И тук малко симетрията бяга. Но да, тук имаме някакъв изоставен остров. Все тая. Ими байгъби и такова. Тая къща е на приятелката ми и още едно момиче, което цъка в сървъра. Някаква не много нормална къща от две различни дървета. Не знам какво ще бъде тук. Като цяло имаме доста голямо место. Общо взето. Насам аз занесах при животните. Другия вариант е да ви покажа натам какво има. Тъй като има още постройки. Тая конника и селянина. Тая постройка на това верче, което цъкаше с нас. Насам има един кораб. Има едно място, където един приятел, мой най-добър приятел, как да ви кажа, построи нещо от нищото. Така да ви кажа, тъй като бяха го грабили и въпросното момче от TikTok. Въпреки, че не си признава. Мисля, че тук някъде, само секунда го направя ден, че ма дразни това да не е ден и да. Трябва да спа, да се сърмавам с крипари, мрипари и тем подобни. Сега бърчет, където избяга това, бе. Интересно, не е насам. Значи ще е натам. Не знам, още се чудя къде е това. Се бъркам пътчетата тук, между другото, никаква идея защо, но ги бъркам. Тук е Борова гора. Аре бе, брат. Да избяга тази къща. То е всъщност голямо село. По принцип има голямо дърво, което от него мога да се ориентирам и той е горе-долу брега. Ще поразтърсим малко натам. Ако не намериш, ще се върна обратно в къщата, просто защото не мога да го покажа. Така...
Да, не мога да се сетя къде точно. Я се върнем братно в къщата. Тъй... Какво мисля да правя ли? Сега ще ви покажем. Така, с вас отиваме и в мината. Някой от мините, където намеря дупка и там ще заровим. Така, сега. Да тръгнем насам, тук има още джунгла, която не съм експедирал. Така, сега... Такова ли? Оп. Диня. Не мина. Направо излизам от тука. С 300. Майка ти зомби. Така, сега... На къде тръгнем? Тук виждам динки. Какао виждам. Цветя виждам. Сега... Обаче ще тръгнем на там. Тая диня може да се хвърлим. Остров виждам. 2 изоставени острова. Земя. Тъй, само секунда да видим сега някъде някаква мининка да видим. Ако има тук някъде наоколо някой дупчица, случайно... Кораб, който вече съм го лутнал. Продължаваме на там. Село. Интересно. Лодката. Аха, ясно. Не сме дошли от там. Доста неща са се променили като цяло от последния път, когато съм влезал. Даже малко. Не знам къде съм. Мисля, че някъде трябваше да имам координати на това или нещо, което бяхме направили. Не мога се точно какво беше командата. Просто отида на самото място. Ако го намеря, ще кача клип, отделно, нали, за неговите постройки. И един друг сървър също така. Само да видя, тук не имаше ли нещо? Няма. Блато. Кога да видиш блато. Апа. И пустиня. Оп. Така. Оп, чакай. Грешна кирка. Грешна кирка. Малко видях, че грешната кирка, ама няма значение, все пак. Нали? Която е доста изи да се използваме. Тя в принцип тества така за бързо, като не трябва нещо бързо се купа и да ги използвам, защото са две. Даже сега ще хвърлим повечето, колко ще го хвърлим. И ще оставят просто 2 стака. Имаше едно, как беше то е? Те оставих 2 стака. Тези кирки там горе. Дим, какво стана сам? Да, ресурси да идем. По принцип си мислех да почна нова поредица от нулата и да го направя на хард, но все още го обмислям.
М. Хм. Та мина не беше мина. Колко шугар кейн? Ако може да се направи така, Уорлда да е на остров, ще е хубаво. Трябва да разгледам малко клипчета и ще може да го мога да направя, да бъде само на остров. И хубавото е на това, че има доста нещо. Оп, кой ти? Оп, 7 умници. Ще тайба ли? Така... Няма да има да търсят злато. Да, съкровище. Продължаваме напред, да видим тези каманаци, това и това не ми трябва. Трябват, тъй като са ми безизлишни. Интересно, има земя. Оп, където има земя. Доста окей. Да, тук вали, там не вали. Просто прекрасно.
Много интересна работа. Търсим мина и накрая нищо не намерихме. Даже не мина. Май нашето оцелява, нашето копаене се отлага. Да, се върна вкъщи. Това е знак, че следващия епизод най-вероятно ще ходим да копаем, само че в друг World, в друг сервер. Да, fucking готе, какво става? Атакуват от зомбита. И баси си върши каза на клипа. Боже мили. Да. Пичове, това беше от мене. Да новия клипа да ви е харесал това, което показах и какво сме построили в самия сервер. Така че чакайте втори епизод. Ново начало на 2025-та. Адиос, мучачос, ако е така. Лайк, subscribe с камбанка и share. Айде!